Разговаряме с журито. Първият ми въпрос е: как се чувствате като жури в танцовият фестивал Пловдив древен и вечен? Бих казала, че се чувствам уникално. Като бивша състезателка отначало бях леко притеснена да не ощетим децата, но те са толкова страхотни, че да, чувстваме се. Аз лично се чувствам страхотно. Аз също мога да кажа, че буквално се забавлявам. Днес се чувствам много добре, забавно ме, да, отговорността е много голяма, защото и аз съм бил състезател и знам каква е била подготовката, какви усилия са вложили не само децата, участници, но и техните треньори. Да не забравяме и техните родители, които са отделили страшно много от свободното си време да присъстват на тренировки, да ги карат на тренировки и така нататък. Така че забавляваме се, но в същото време отговорността е много голяма. А някакво притеснение в участниците личеше ли се от техните танци? Да, определено се личеше. В някои от участниците притеснението беше изключително голямо, но и това е нормално в реда на нещата, затова е състезание, защото да могат да превъзмогнат именно и това притеснение. Все пак фестивала днес се играе на една много прекрасна сцена. Да, сцената също е страхотна. В момента гледаме, преобладават най-различни сюжети, музики. Всичко е наистина много страхотно и се чувстваме много комфортно. И въпрос към господин Кирязов. Бихте ли избрали танц от тази програма днес за вашето шоу? О, да, има някои, които са подходящи за моето шоу. Някои от участници са вече излизали на сцената на Нощта на звездите. Да, за бъдеще, да. Има някои, които са подходящи и са на абсолютно ниво. Благодаря ви. Благодарим и ние.